Здравейте, зрители на YouTube, аз съм Пепи и добре дошли в епизод номер 34 от кариерата ни с Челси на EAFC 24. В този епизод ни предстои да закрием кариерата от клубна гледна точка с 5 двубоя за първенство, 1 за FA Cup и евентуално 3 в Шампионската лига, ако успеем да преодолеем Олимпик Марсилия на полуфиналната фаза. Имам подозрение, че на финала ни чака Манчестър Юнайтед, защото те по всяка вероятност ще се справят с Разенбал Шпорт Лайпциг, докато в FA Cup Шеффилд Юнайтед ще се надяват на чудо, за да спечелят купата на Уембли срещу нас. Ние от своя страна се надяваме на чудо Манчестър Сити да изпуснат 7 точки до края на сезона, като, както видяхме в края на миналия епизод, те имат доста по-лесни противници от нас. Ние откриваме епизода с домакинство на Ливърпул, които този сезон са в отчаиваща форма, едва 35 пункта от 33 мача и 14-то място в класирането за мърсисайдци. Еми, нека да засилим кризата при тях, въпреки че, както виждате, няма толкова слаб състав, но липсата на Алисън Бекер на врата си оказва влияние и с Келахър под рамката са в серия от 5 поредни загуби. Нека да станат 6. Съставът, който ще се опита да стори това, е следния. На врата е Диого Коща, пред него са Риш Джеймс, Андреас Кристенсен, Фикайо Томори и Тино Ливраменто, в центъра на терена са Мойзес Кайседо, Енцо Фернандес и Кол Палмър, по крилата ще наблюдаваме Райан Шерки от ляво и Нико Уилямс, от дясно на върха е Виктор Осимен. Деклан Райс извежда Фъргюсън, срещу него е Томори, грешка тук и вижте какво влизане от Коди Гакпо. Нико Уилямс остава да лежи на земята. Риш Джеймс отне първо на Колди, как после това и на Ренан Лоди. Кайседо сега може да изведе Виктор Осимен, който развива скорост покрай Куанса. Осимен в много добра серия от голове, но тук стреля право в Келахър. Кайседо. Нико Уилямс, който получи травма след влизането на Колди, как по Уилямс продължава да владее. Нико Уилямс, но удара му минава в страни от вратата доста при това. Палмър от своя страна извежда Осимен. Осимен покрай Куанса. Осимен, спасяване на Келахър. Центриране на Райан Шерки. Осимен с глава, греда. 4 гола можеше да има Виктор Осимен на сметката си още през първото полувреме. Вместо това резултата все още е 0 на 0. Брайан Мбуло влиза в игра на място на Нико Уилямс, който игра почти цяло полувреме с травма след влизането в първата минута на Колди Гакпо. Кол Палмър за Райан Шерки. Центрирането не е лошо към Брайан Мбуло. 1 на 0 за Челси в 49-та минута, първото докосване на цар Брейл е гол. Превъзходно центриране на Райан Шерки, Мбуло изпревари Ренан Лоди и насочи топката във ъгъла на Келахър. Златната резерва удря отново на фланга Луис Диас. Диас търси Колди Гакпо, между него трима играчи на Челси, но Колди Гакпо успява да намери мрежата. 1 на 1 в 70-та минута, 20 минути преди края, Челси отново се нуждае от герой. Как успя да се промъкне между Риш Джеймс, Кайседо и Кристенсен тук? Как никой не успя да блокира този удар? И въобще да му се изпрече на пътя на първо време. Гакпо дали няма да вкара втори гол? Колди Гакпо, спасяване на Диого. Не лош центриране. Ван Дайк, спасяване още веднъж на Диого Коща. Енцо Фернандес извежда Итан Ампаду. Той променя посоката за Райан Шерки. Шерки не успя да отправи хубав удар. Топката ще падне за Чезаре Касадей. 2 на 1 за Челси в 85-та минута. Касадей отново се появява, когато Челси има нужда от него. Миналия сезон в домакинство на Ливърпул в последните минути Касадей асистира на Луис Хол за тогава победния гол за 1 на 0. Сега Чезаре Касадей добавя, докато Келахър беше на земята. Това ли е момента, в който ни се преобръща битката за титлата? Надали, защото Манчестър Сити пак няма да загубят 7 точки. Максимум 3 да загубят и те ще са срещу нас. Топката е в Коди Гакпо. Някой ще се изпречи ли на Коди Гакпо? Браво на Чезаре Касадей. Топката обаче още не е изчистена. Кристенсен. Инкунку. Шерки. Край на матча. Някак си оцеляхме. Изключително важна намеса на Касадей в последната минута в наказателното ни поле, след като вкара победния гол. Челси побеждава Ливърпул. Нико Уилямс ще липса само за 8 дни, което значи 2 мача, което пак не е малко. Сега е време да се насочим към Марсилия за първия ни мач от полуфиналната фаза на Шампионската лига. В интерес на истината нямат някой уау играч в състава си, но щом са стигнали до тук, не трябва да ги подценяваме. Искам само да ни погледнете пейката, защото всички останали играчи са изморени. Тези три контузии наистина доста ни съсипват ротациите. На врата е Марчин Булка, пред него са Джеймс Фофана, Колвил и Естопинан, Кайседо, Енцо и Мусиала са тримата в центъра, Мудрик отляво, Енкунку отдясно, Джаксън води атаката. Първото по време отмина неусетно и няма нито едно
опасно положение пред вратата на Пол Лопес. Може би то ще пристигне сега. Кристофър Нкунку продължава за Риш Джеймс. Капитана ще стреля и Пол Лопес спасява. За топката е Джамал Мусиала. Центрирането е към Нико Джаксън. Тя сега ще падне за Мойзес Кайседо. Много празно пространство. Има удар на Кайседо. Пол Лопес отново отразява, а Джаксън ляга контузен. Няма как да нямаме контузен всеки един матч. Това не е реално. Гюнтер пробива по фланга. Енкунку не успя да го спре първоначално, но сега успя и с цената на нарушение. Дуспа за Олимпик Марсилия след час игра. Аз не виждам много нарушения тук, но повечето дуспи са така. Марчин Булка срещу Белтран. Марчин Булка спасява. Много слабо изпълнена дуспа от Белтран. Центриране в зоната на Уесли Фофана, обаче той изпусна Белтран, който бележи. Уесли беше пред него. Нямам никаква идея как топката мина над него в крайна сметка. И достигна до Белтран, който сякаш без дори да отскочи успя да насочи в далечния гъл на Марчин Булка. Сега ще видим по-добре от повторението, но Уесли Фофана някак си просто не оцели топката. И подарък за Белтран, който беше големия грешник до този момент. Край на матча, загуба в първия полуфинален сблъсък с Олимпик Марсилия. И както ги подценихме, че по всяка вероятност ще играем финал в Шампионската лига, ще трябва да се постараем доста на Станфорд Бридж. Сезонът и за Нико Джаксън приключи. 3 месеца с чупен палец. Нямам думи просто. Нямам наистина. Сити са преминали през Бърнли с 5-1. Сега предстои да домакинстват на Увърхемптън, така че дано там някак си загубят точки, но нека сме реалисти. По всяка вероятност ще си вземат и този матч, докато ние се насочваме към лондонско дерби срещу 16-я в класирането Кристал Палас, с които играем и днеска в деня на снимането на този епизод. Пепи, американеца, води атаката им, така че успех на Адаша, дано да вкара максимум един гол, но ние да вкараме 3-4. Забравих да ви кажа състава, но мисля, че няма много разлика от това, което видяхте преди малко. Единствено двете крила, Мудрик и Нкунку, получават почивка, за да се свежи за Марсилия. Също отляво на отбраната е Тино Ливраменто. Докато по крилата ще наблюдаваме Кол Палмър и Райан Шерки. Т.е. реално играем без крила, играем с 3 десятки зад Виктор Осимен. Пепи успява да постави Кристенсен на земята и намира след това Еби Уей. Това щеше да е уникален гол. Риш Джеймса постара да го подари на Джефри Шуп. Палмър, Осимен е на задна града, ще успее да направи добро центриране. Кол Палмър, превъзходно центриране даже на всичкото отгоре и гол за Виктор Осимен. Номер 24 във Висшата лига, в 13-та минута Челси повежда на Селхърст Парк. С по-слабия му десен крак, направо я сервира на главата на Осимен. Молинас. Юрасек, спасяване на Диого. Райан Шерки много добре се предложи в централна зона и Шерки може да реши всичко в този матч и го прави. 2-0 за Челси. Най-сетне някой от фланговите ни играчи се предложи в по-централна позиция и виждаме резултата. Райан Шерки, Брейл Ембло с глава трябваше да изпревари Иго Угбу. Не успя, но сега успява да я свали за Чезар Касадей, който продължава за Кол Палмър. Палмър, Шерки с левачката. Не беше ли спънат тук? Точно така, Дуспа. Със сигурност има нарушение тук на Джурасек, даже се изненадах колко много се забави главният арбитър, за да го отсъди. Зад топката Енцо, но смятам, че човека, който трябва да я бие, е Кол Палмър, макар че, както виждате, има само 75 дуспи на тази FIFA за сега. Удар на Палмър, 3-0 за Челси. Един спокоен матч да имаме в този епизод, защото ме съмнява другите да са. Макар че ако Сити си взема титлата, няма да има драма там. Брейл Ембло получава от Мойзес Кайседо. Ембло греда. Много силен матч на Райан Шерки. И може да го маркира с още един гол, спасяване на Хендерсън. Касадей. Шерки много добре се обърна, Райан Шерки. Спасяване още веднъж на Хендерсън. Пепи. Ето го почетния гол за Кристал Палас. И както поръчахме преди началото на матча. Пепи да вкара гол, ние обаче да вкараме повече и да ги бием. Много добре си развиха тази акция орлите, а и особено след това положение, първото по време, където удари града след два финта последователни, мисля, че заслужаваше да се разпише. Не получихме нито един апдейт от матча на Манчестър Сити, така че тайно се надяваме някакси да са направили грешка, но нека сме реалисти, според мен ще победат и Увърхемптън. А се оказва, че на финала няма да я видим Манчестър Юнайтед, а Разенбал Шпорт Лайпци, които с две победи, първата с 1-0 на Олд Трафорд и втората с 2-1 у дома в Германия, се класират с общ резултат 3-1. Поетично ще е да се изправим срещу същия съперник,
който победихме и с Нюкасъл, за да спечелим шампионската лига. Нико Уилям се завръща на пейката, а в титулярния състав забелязваме Диого Коштър и Джеймс Уесли Фофана, Леви Колвил, Перви се Стопинан, Енцо Кайседо и Чезаре Касадей като десятка, Мудрик отляво, Енкунку отдясно, Виктор Осимен на върха. Отиваме за победа с поне два гола. Не ми се играят продължения и дуспи. Касадей, Осимен, спасяване на Пол Лопес във втората минута. Риш Джеймс, Чезаре Касадей, за Михайло Мудрик, Мудрик, Осимен, 1-0 за Челси в шестата минута. Виктор Осимен с пореден гол в тази кариера. Браво на Чезаре Касадей за това подаване, браво и на Мудрик, че успя да я върне обратно към Осимен, който виждате колко сила вкара, без никаква засилка. Не спасяемо за Пол Лопес, Челси е обратно в играта. Касадей, за Михайло Мудрик, Мудрик се отскупва, удар на Мудрик, спасяване на Пол Лопес. Кристофър Енкунку, топката е в Естопинан, много добро подаване на Перви Естопинан, гол на Осимен. 35-та минута, Челси прави пълния обрат в сблъсъка с Олимпик Марсилия. 2-1 общ резултат, две попадения от Виктор Осимен през първото по време на Станфорд Бридж. Феноменално подаване на Перви Естопинан, но и завършващи удар отново е от световна класа от Осимен. Между краката на Гонзало Инасио в далечния ъгъл на Пол Лопес. Мудрик извежда Виктор Осимен. Ще има ли хетрик за Виктор? Очи в очи с Пол Лопес. Осимен удря градата. Тук можеше всичко да се реши в този матч. И Челси да е на финал. Ще трябва да потреперим още малко. Лавия. Първи матч за Ромео от много време насам. Вижте какво влизне в краката на Енцо Фернандес. Топката е продължението на Нико Уилямс. Осимен. Осимен. Осимен! Челси е на финал в Шампионската лига след хетрик на Виктор Осимен. Изумителен матч от Виктор. Отбора се нуждаеше от лидер в предни позиции. Виктор Осимен каза: аз съм този човек. Асистенция на Нико Уилям, след като това е първото му докосване след кратката контузия. Добро включване от него, добро включване и от Емболо. И се надяваме Енцо да не е контузен при това влизане на центъра. Вече сме в продълженията на матча. Най-много да стигна до почетен гол, но Уесли Фофана не иска това да се случва. Ромео Лави обаче иска, след като подари тук топката, край на матча. Челси записва класическа победа след хетрик на Виктор Осимен срещу Марсилия на Станфорд Бридж. Челси е на финал в Шампионската лига срещу Разенбалшпорт Лайпциг. Манчестър Сити всъщност са направили грешна стъпка с равенството срещу Увърхемптън и сега изоставането ни е само 5 точки. Отново ще изискваме грешка от гражданите в предпоследния или последния кръг, но сега ако ги победим, разликата става само 2 пункта. Ще има драма до края, няма как. Ето го състава на Пеп Гвардиола. На врата Едерсон, пред него са Лукас Васкес, Рубен Диаш, Мануел Аканджи и Марко Корея, в центъра на терена са Кюкчу, Родри и Флориан Вирц, по крилата са Фил Фоден отляво и Жереми Доку, дясно на върха на атаката е Ерлинг Холанд. А ето състава на домакините. Диол Кош на врата, пред него Джеймс, Томори, Кристенсен, Ливраменто, Фернандес, Кайседо и Мусиала са тримата в центъра, Нико Уилямс отляво, Енкунку отдясно, човека във форма, човека с головете, Виктор Осимен води атаката. Осимен, Мусиала, Енкунку е сам, Енкунку, спасяване на Едерсон. Вместо това Жереми Доку, видяхте как се завъртя много добре. На всичкото отгоре ще успее тук и да наспринтира и Фикао Томори. Доку не може да бъде фанат. Продължава да владее Жереми Доку, стреля в близки ъгъл. Добре, че не подаде на Халанд. Флориан Вирц наказателно от поле. Спрям там от Кристенсен, топката обаче се връща в Жереми Доку. Доку. Диого Кошта отново спасява. Джамал Мусиала. Търси Виктор Осимен зад гърба на Рубен Диаш. Осимен ще овладее. Нико Уилямс. Енкунку! Какъв гол на Кристофър Енкунку! 1-0 за Челси в 31-та минута. Енкунку прехвърля Едерсон без да иска от дуспата. Феноменално изпълнение на Кристофър Енкунку. Би трябвало да има рикошет. Не, без рикошет! Успя да намери горния десен ъгъл на Едерсон. Пеп Гвардиола не може да повярва. Гражданите до тук бяха по-добри отбор от двата, но се оказват назад в резултата в 31-та минута. Кристофър Енкунку. Тино Ливраменто. Ливраменто за Виктор Осимен. Ще има ли втори бърз гол за Челси? Топката ще падне за Кристофър Енкунку. 2-0. 35 минути игра. Челси се насочва към победа срещу Манчестър Сити. Късмета ни покри и при първия, и при втория гол. Рикошет в Лукас Васкес. Поставя топката на пътя на Енкунку, докато Едерсон тръгна да улавя. И Енкунку намира отново далечния ъгъл.
Нико Уилямс оставя Манола Канджа на земята, не успява обаче тук да намери Кристофър Нкунку или Виктор Осимен. Подаване сега за Ерлин Холанд, няма засада тук. Холанд обаче не знае какво да направи и Диого Кошта отново спасява. Нико Уилямс за Джамал Мусиала. Мусиала в стрелкова позиция. Мусиала стреля, спасяване на Едерсон. Вирц. Халанд. Вау, какъв удар. В близкия гол Ерлин Халанд връща един гол. Как успя да го намери? С по-слабия десен крак. Изумителен гол. Лукас Васкес. Към Флориан Вирц. Много добре задържа и много добре успя тук да се измъкне. Продължава да владее Вирц и пада за дуспа. Никаква дуспа нямаше. Още една много жалка дуспа. В момент в който изморените Осимен, Ливраменто и Нкунку напускат игра. Холанд срещу Диого Кошта. За малко. Заради всичките контузии в отбрана, които получихме. И заради цялата умора в момента ляв бек е Ромео Лавия. А вижте какво се случва на другия край на терена. Брео Ембло. Ран Шерки! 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 Аз съм без думи. Най-малко от него очаквах. Вижте как смени посоката на два пъти срещу Кокорея. Вижте изумителния дрибъл на нашата 14-ка срещу тяхната 14-ка. Вижте и завършващи удар. От нищо нещо. Това ли е гола, който може би след два кръга ще ни донесе титлата? Ран Шерки! Брайан Емболо! Емболо, спасяване на Едерсон! Шерки! Емболо! Още една възможност за Брайан Емболо! Отново Едерсон спасява! Всичко ще приключи след изпълнението на този ъгъл удар. Центриране на Шерки! Там е Томори! Топката е изчистена! Нико Уилямс се изритва назад! Край на матча! Челси печели дербито с Манчестър Сити с 3-2. Две попадения на Кристофър Нкунку през първата част, след което последваха два гола на Ерлин Холанд да изравнат резултата, гражданите, преди победния гол от Райан Шерки в 84-та минута. Ще има драма до самия край. Челси се измъкна отново в последния момент, както срещу Ливърпул, така и сега. Време за предпоследния матч от Висшата лига. Гостуване на 16-я в класирането Евертън, които обаче нямат загуба в последните си 5 мача. Дано ние сме тези, които им нанесем. Ран Шерки поиска да играе, Шерки ще получи шанс. Другите в състава са Диого Кошта, Риш, Джеймс Фуфана, Коуил, Естопинан, Кайседо, Енцо, Нико Уилямс, Михайло Мудрик и Брео Емболо. Малко почивка за Виктор Осимен, който обаче е на пейката, така че ако се наложи, той ще влезе в игра. Добра намеса на Енцо Фернандес и Михайло Мудрик може да изведе Брео Емболо. Емболо сменя посоката. Удар на Емболо, спасяване на Билов. Центрина сега от Брео Емболо. Гол! Леви Коуил обележи. По някаква случайност топката рикошира на две места и се озовава във вратата на карамелите. Мисля, че това може да е и автогол. Нека да видим. Центрирането от Михайло Мудрик. Да, автогол е, защото удара излизаше в аут, но играча с номер 3 и след това Билов го довкараха, а Ашли Янг реши да не я изчисти, за да е твърде комично. Автогол на Хартман в крайна сметка. 7 минута Челси повежда. Гол за Манчестър Сити. 8 минута Фил Фодън. Да не видят нещо. Шерки. Мудрик изчиства напред. Топката може да стигне в крайна сметка до Брео Емболо. И Брео Емболо се преборва за нея. Шерки! 2-0. Браво на Брео Емболо за отнетата топка срещу нея Герт и за точното подаване на пътя на Райан Шерки, който не е обезпокояван. Пронизва вратата на Билов за втори път. Зеки Амдуни връща един гол обаче. Много грешки последователни в защита. И Амдуни, който вкара един много красив гол срещу нас с екипа на Бърни, вкарва и с екипа на Евертон във вратата на Диого Кошта. Мудрик зад гърба на Ашли Янг. Сега успява да комбинира с Брайан Емболо Греда. Емболо. Нико Уилямс, Ран Шерки, Шерки, 3-1. Много неочакван герой в последните два мача от Висшата лига, но затова имаме толкова голям състав. Много добре развита атака от Емболо, Нико и Райан. Завършена от последния с стил. Касадей комбинират с Емболо, двамата се разбират много добре. Мудрик сега може да изведе Брео Емболо. Ще вкара ли още един гол в тази кариера Брео? Да. 4-1 за Челси и се насочваме към последния кръг от Висшата лига в серия от 24 мача без загуба в надпреварата. В тези 24 мача мисля, че са 6 или 7 равенствата, всичко останало победи.
Интересно позициониране от Тарковски, който въобще не понече да се изпрече на пътя на Брейл. Той пазеше евентуално, ако топката стигне до Нико Уилямс. Малко минути да запишат Кол Палмър и Ромео Лавия преди последния кръг. Касадей отнема. Нико Уилямс отново може да изведе Брейл Ембуло. И Ембуло трябва да се отскубне тук от Тарковски. Ембуло със сигурност е по-бърз от него. Брейл Ембуло за 5 на 1. Спасяване на Билов. Кол Палмър добавя. Стана студено. Евертън трябва да ни благодарят, че не играем с Мусиала, Осимен и Енкунку в този матч. Край на матча, победа с 5 на 1. Каквото се изискаше от нас, го направихме и в този матч. Да видим как са завършили Борнемут и Манчестър Сити. 2 на 1. Било е измъчено, но отново са се измъкнали гражданите. В последния кръг от сезона гостуваме на вече изпадналите Бърнли на Търф Мор в търсене на поредната победа във Висшата лига. Бърнли, които в интерес на истината има доста симпатичен млад отбор. А ето ги нашите избранници за последния ни матч от Висшата лига през този сезон и тази кариера. Диол Кошта на врата, пред него са Джеймс Томори, Кристенсен Ливраменто, Кайседо, Енцо и Мусиала са тримата в центъра, Енкунку от дясно, Мудрик от ляво, Осимен води атаката. И ще гледаме за апдейти от матча на Манчестър Сити с Лидс. За жалост Лидс са 10-ти, за нищо не играят. В златната среда са, буквално няма как да паднат надолу, могат да се качат до 9-то място, но не мисля, че ще го гонят чак толкова. Ние излизаме да забавляваме и да запишем 25-ти матч подред във Висшата лига без загуба. Извадили сме тежката артилерия за матч срещу последния, знам колко тъжно звучи, но няма слаби матчове във Висшата лига, няма матчове, в които трябва да подценяваме противника. Мудрик открива резултата в 10-та минута. Страхотно изпълнение от украинеца, 1-0 за Челси. Теоретично още не е паднал гол на Етихад, така че повеждаме в класирането във Висшата лига. Въпросът е, че този гол вероятно ще падне след броени секунди. 1-0 за Манчестър Сити в 49-та минута. Фил Фодън отново дава аванс на гражданите. Бенсън. Пасът е за Мартинес. Той не е в засада. Опитва се да прехвърли Диого Кошта града. Мусиала за Виктор Осимен. Осимен за Мудрик. Мудрик в близкия гол на Пикок Фарел. 2-0 за Челси. Михайло взе нещата в свои ръце и носи последната победа за сезона за сините. Във Висшата лига Мудрик гони хетрик. Преди се стопи над напред на тук. Намира Виктор Осимен. По някаква причина Мудрик е в много добра позиция. Мудрик! 3-0! Незнайно защо десния бек на Бърнли беше толкова метри назад спрямо централните бранители. Това позволи на Мудрик да играе в толкова по-задна онсайд позиция, както забелязвате в момента. Михайло добре си я пое и с десния крак реализира в далечния ъгъл на Пикок Фарал. 4 удара на Мудрик, 3 гола. Никак не е зле в този матч. Дава силна заявка да е титуляр и в двата финала. 1-1! Лидс са изравнили резултата! 15 минути, в които просто се молим Лидс да запазат равенството на Етихад. Шерки задържа стратегически, намери Рийс Джеймс, който сега ще комбинира с Кол Палмър. Ледения има Виктор Осимен в предни позиции, решава обаче сам да действа и центрира. Ерлинг Холанд 2-1 за Манчестър Сити. В доста сезони с 89 точки, с колкото ще завършим, би трябвало да се печели титлата. За жалост обаче в този имаше един отбор на Манчестър Сити, който записа 91 пункта. Иначе браво на момчетата. Изиграхме много стабилна втора част на сезона с 25 поредни мача без загуба. Жалко, че загубихме точки в толкова глупави мачове. Няма празненства, което означава само едно. Този гол на Ерлинг Холанд донесе титлата на Пеп Гвардиола и компания. Отново се измъкнаха в края. Както се измъкнаха и срещу Арсенал, срещу които падаха с 2-1, обърнаха до 3-2, а ние от своя страна направихме равенства с Арсенал, с Тотнъм и с Манчестър Юнайтед през този втори полусезон. И с още някакво отбора, но конкретно едно от тези равенства, ако се беше превърнало в победа, сега щяхме да празнуваме с титлата на Търф Мор. Няма нищо. Важното сега е след седмица да спечелим FA Cup, а след две Шампионската лига. Продължаваме напред. Наградата за играч на сезона по всяка вероятност отново ще отиде във Виктор Осимен, но да видим все пак кой ще изтегли Луиш Фиго. Точно така. Два поредни сезона имаме най-добрия играч за сезона във Висшата лига. Два поредни сезона губим титлата с точка или две. Най-добър вратар във Висшата лига Аран Рамсдейл. Отбор на турнира във Висшата лига. Рамсдейл на врата, пред него Тео Ернандес, Под Торес, Рубен Диаш, Рийс Джеймс. Центъра на терена Рашфорд, Мусиала, Вирц и Исака. На върха на атаката са Исак и Халанд. Така че как играч на сезона не е в отбор на сезона, нямам никаква идея. Но за Мусиала и Джеймс съм съгласен, въпреки че Джамал
не игра никак добре в последните няколко кръга. С тези си три гола, двата срещу нас и този в последния кръг срещу Лидс, Халанд изпреварва Осимен в класацията за голмайстори. 26 попадения за норвежеца, 24 за нигериеца, след това Исак с 20, Хойлунд с 19 и Жуао Педро с 18. Следващия наш играч в списъка е Мусиала с 13 гола, като Мудрик с 12 веднага след него. А с по 10 забелязваме Брайо Ембуло и Кристофър Енкунку. При топ асистенците Мусиала има 15 асистенции, Осимен 11, Енкунку 7. Топ 5 допълват Исак, Мадисън и Рашфорд с по 10, 9, 9. Още 9 имат Давид Датро Фофана и Джонатан Дейвид. Браво на Датро, впечатлен съм. От нашите играчи можем да видим още Михайло Мудрик с 6 и Енцо с 6 и Нико Уилям с 6 и Брайо Ембуло с 5. Доста играчи имаме явно в топ 25 по асистенции. Да видим по сухи мрежи. Наравно са Аран Рамсдейл и Диого Кошта. По някаква причина вратара на Арсенал обаче е избран за вратар на сезона пред нашия португалец, но ние му благодарим. Направи изключително силна кампания, особено последните кръгове много голове извади. А сега е време да се насочим към двата ни оставащи финала. Първо за FA Cup срещу Шефилд Юнайтед, после и за Шампионската лига срещу Разенбалшпорт Лайпциг. Шефилд са в серия от 5 поредни победи и играят с петима в защита, което въобще не ми харесва, но мисля, че не би трябвало да имаме някакви затруднения, дори да пуснем малко по-резервен състав, но няма да пускаме по-резервен състав. На врата ще действа Марчин Булка, пред него са Рийс Джеймс, Уесли Фофана, Леви Колвил и Первисе Стопинан, Кайседо, Енцо и Мусиала са тримата в центъра, Енкунку и Нико Уилям са по крилата, Виктор Осимен води атаката в търсене на поредния хетрик в различен турнир, след Суперкупата, след Шампионската лига, след някакото във Висшата лига. Въпреки че са в Чемпионшип, не трябва да ги подценяваме. И за това ще си дадем зор да поведем с някакъв гола, преди да правим каквито и да било ротации. Нико Уилямс открива резултата в третата минута, асистенция на Джамал Мусиала. Превъзходно подаване на Мусиала над защитата. Уилямс добре си я поведе с десния крак и завърши в далечния ъгъл с левия. Феноменално подаване още веднъж за Нико Уилямс. Той наглася топката за Виктор Осимен на задна града. 2 на 0 за Челси в откриващите 10 минути. Феноменално подаване на Енкунку. Впоследствие Нико Уилямс се овладя добре и я пусна веднага на Виктор Осимен на задна града. И нигериеца с по-слабия ляв крак успява да матира стража на Шефилд. Кайседо отне в много добра зона. Осимен! 3 на 0! Напоследък почна да вкарва много повече с левия крак. Да видим дали може да вкара хетрик само с левия крак в този финал. Червен картон за Мойзес Кайседо. Не мисля, че беше за червен картон, наистина топката вече я нямаше там. Но въобще не беше толкова опасно това влизане. Много добре задържа, никой извежда Ромео Лавия, който от своя страна прехвърля на Виктор Осимен. Джамал Мусиала, Нико Уилямс, спасяване на Жулио. Колвил, Енцо, 4 на 0. Трусти го надскочи първоначално, но при втория сблъсък между двамата във въздуха, Колвил спечели. Насочи топката към Енцо, който от 3 метра трябваше да добави на опразната врата. Браво на Шефилд, че въпреки всичко стигнаха до финала, но там срещнаха най-добрия отбор от началото на 2026-та година? Коя година сме в кариерата? Която и да сме, ние сме най-добрият отбор от януари насетне във всеки един турнир. Жалко е, че във Висшата лига наистина това не си пролича заради многото хиксове, но пък нямаме загуба. Реално във всички турнири имаме две поражения, които са в мачовете от Шампионската лига срещу ПСЖ и Марсилия, които нямат значение, защото в крайна сметка пак продължихме напред. Нека момчета да празнуват, но да имат едно на ум, защото след една седмица трябва да спечелим и Шампионската лига. Домашен дубъл от двете купи. Първо Карабао, а сега и FA Cup. Но за разлика от Карабао, този финал беше доста по-спокоен. И трети трофей, който Рийс ще вдигне от началото на сезона, след Суперкупата на Европа, след Карабао Cup, вече имаме и FA Cup в трофейната си. А сега да се насочваме към битката за номер 3. А по някаква случайност финала в Шампионската лига се пада на Сан Сиро. Срещу отбор, в който виждаме нашия бивш играч от началото на сезона, Кевин Де Бройне, който даже е с капитанската лента. Съставът ни за финала е следния. На врата е Диого Кошта, пред него са Рийс Джеймс, Фикайо Томори, Леви Колвил и Тино Ливраменто. В центъра на терена са Кайседо,
Енцо и Мусиала, по крилата са Михайло Мудрик и Кристофър Енкунку, атаката ще бъде водена от Виктор Осимен, който е леко изморен, което не ми харесва. Но ако трябва да разчитаме на някой нападател от пейката, се радвам, че имаме Брейл Емболо там. Шешко дава началото на финала, комбинира веднага с Опенда, който насочва към Ярек. Кевин Дебройне към Балгартнер. Шешко. Отново Дебройне извежда Шешко обратно 1 на 0 за Red Bull. Минутата е 2-4. Феноменална комбинация и асистенция с петичка от Дебройне за Шешко, който веднага наказа Диого Кошта. Половината Сан Сиро се радва, другата половина се чуди какво се случи. Вижте подаването на Дебройне. Феноменално изпълнение. Тино Ливраменто отнема от Баумгартнер. Веднага комбинира с Джамал Мусиала. Мусиала ще може да изведе Виктор Осимен. Осимен я продължава за Кристофър Енкунку. Какъв слаб удар на Енкунку. Изчака сякаш някой от бившите му съотборници да му се изпречи. Много добре развиха тази атака. Хенрикс. Шешко. Феноменално обръщане на Шешко, но Диого Кошта този път му хвана номера. Мусиала отне топката. За Мойзес Кайседо. Виктор Осимен. Много добро обръщане на Осимен. Града. Мусиала. За Виктор Осимен. Измъква се от отбраната. Осимен. Един на един. След като вкара хеттрик срещу Марсилия във втория полуфинален сблъсък, Виктор Осимен бележи отново в Шампионската лига. Вижте как със сетни сили успя да стигне до топката преди Голаши да се докопа за нея и я насочи веднага във ъгъла. Майсторско изпълнение от Виктор Осимен. Резултатът е изравнен, минутата е 2.17. Енкунку. Джамал Мусиала за Виктор Осимен, който много добре си е поведе. Осимен стреля, Осимен бележи! Пълен обрат в рамките на 3 минути за Челси. Асистенцията също е от световна класа, но този завършващ удар от движение от толкова малък ъгъл в интерес на истината. Аплодисменти за Виктор. Страхотно изпълнение. Голаши беше много далеч от улавянето на тази топалка. Мусиала, много добро подаване за Виктор Осимен. Той се измъква от Хенрикс. Осимен за хеттрик още през първото по време. Отново Голаши се намесва. Страхотен Диого Кошта. Шешко мина покрай цялата ни защита, но накрая забрави, че срещу него седи най-добрият играч в този епизод от отбраната ни. Градата. Ще получи още един шанс Бенамин Шешко, 2 на 2. Лайпциг започнаха много по-силно второто полувреме и закономерно стига до изравнителен гол. Лошо изчистване тук на Тино Ливраменто, който се опита да намери Джамал Мусиала, а Шешко беше оставен непокрит на дуспата. Кайседо тук пресича това подаване. Намира веднага Райан Шерки. Шерки! Палмър! Палмър! Спасяване на Голаши! Мудрик! Пропуск! Изумителен пропуск на Михайло Мудрик, който само трябваше да оцели вратата. Габриел Мартинели, спасяване на Диого Кошта. Виктор Осимен няма вече батерия в игра, влиза Брейл Емболо. Ще е поетично, ако Брейл Емболо донесе победата и купата. И сега ще получи възможност да направи именно това. Шерки се опита да комбинира с Емболо, той обаче беше изпреварен там. Колвил с глава. Топката пада за Кол Палмър. Палмър връща назад за Кайседо. Шерки. Емболо, хубаво обръщане на Брейл Емболо! 3 на 2! Феноменален гол от Брейл Емболо! Как успя да се завърти? Как успя да намери далечния гол? Ако втория гол на Осимен беше от световна класа, този не знам. От извънземна класа трябва да е. 10 минути редовно време остават. Брейл Емболо дава аванс на сините отново. Трябва да изпрати напред Опенда. Браво на Леви Колвил! И някъде тук ще чуем последния съдийски сигнал. Челси печели третата шампионска лига в историята си. След 2012, след 2021, Челси отново са кралете на Европа. Благодарение на два гола от Виктор Осимен и победен гол от Брейл Емболо. По всяка вероятност, ако Осимен беше в игра, щеше да завърши хеттрика, но беше твърде изморен в началото на двубоя. Нямаме против. Приказката завършва с хепи енд, въпреки неуспеха във Висшата лига. Успяхме да триумфираме във всяка една друга турнирна надпревара, което си е достатъчно впечатляващо. И съвсем заслужено, в края на тази кариера, в края на този 34-ти епизод, Рис Джеймс ще вдигне ушатата. На Сан Сиро, Челси триумфира в Шампионската лига. Давай, капитане!
в кариера пълна с възходи и падения, завършваме с требъл в последния ни сезон. Не беше зле, наистина остава малко горчевина от това, че не спечелихме нито веднъж Висшата лига в тези три сезона. Първия беше преходен, така че там нямаше как да спечелим. Втория останахме на две точки изоставане, третия също на две точки. Но пък спечелихме всичко друго на разположение, а именно втори сезон Лига Европа, трети сезон Карабао Къп, FA Къп, Суперкупа на Европа, а сега и Шампионската лига. Джамал Мусиала и той се счупи палеца на кръка, още един, който ще липсва 3 месеца. И малко ще прозвучи гадно, но както сме начело на португалския национал, ще играем срещу малко по-слаба Германия, евентуално нататък в световното. Но преди да почнем да говорим за световното, нека прегледаме най-важното, а именно статистиката от сезона. Играчът с най-много мачове в този сезон беше Енцо Фернандес. 53 мача за новия вице-капитан на Челси в реалния живот, 4 гола и 9 асистенции. Топ 5 допълва Рийс Джеймс с 49 мача, Диого Кошта с 47, Кол Палмър с 46 и 45 за Мойзес Кайседо и Кристофър Енкунку, като имайте в предвид, че Мойзес Кайседо беше контузен доста време, доста май 2 месеца, така че въпреки тази контузия, той е в топ 5 на хората с най-много мачове. Виктор Осимен, както виждате, има 44, 43 за Мусиало и Ембуло, 42 за Михайло Мудрик. По голове, разбира се, номер 1 е Виктор Осимен. 37 попадения във всички турнири, 24 във Висшата лига, 5 в 4 матча в Шампионската, хет-трик в Суперкупата, 4 в 3 матча от FA Cup. Няма какво повече да искаме от този човек. Направи страхотен сезон с 51 участия в гол в 44 матча. Втория Джаксън с 21 гола в 30 матча, Нико беше човека за купите и Нико вкарваше в купите. Както виждате в FA Cup 4 в 4, в Карабао Cup 4 в 3, Шампионска лига 6 в 11. Само аплодисменти за Нико, разбира се, и във Висшата лига има цели 7 гола в 12 матча. Михайло Мудрик е трети по голове в състава с 17 гола и 9 асистенции в 42 матча, 12 от тях са във Висшата лига. Аплодисменти още за Джамал Мусиала с 16 гола, Брейл Ембуло с 16 гола и Кристофър Енкунку с 15. Друг, който стигна до двуцифрения актив, е Кол Палмър с 10. По асистенции, първи е Джамал Мусиала с 20 асистенции, следван от Виктор Осимен с 14, Кристофър Енкунку и Нико Уилям с 11. Въпреки, че не знам тези три в Шампионската лига колко са за миналия му отбор, но ще приемем, че за нас е направил поне една, така че да кажем 9 асистенции за нас. 9 имат още Енцо и Мудрик, 8 има Райан Шерки, 7 има контузения Джаксън, 7 има и Анджело. По сухи мрежи, Диого Кошта има 14, а Марчин Булка има 8. 8 в 18 не е никак зле, почти една на всеки два мача, докато при Диого съотношението е една суха мрежа на 3,5 мача. Разбира се, да не забравим парада и да видим трите купи, които спечелихме този сезон. Карабао, FA Cup и Шампионската лига. Западен Лондон празнува, защото Лондон отново е син. Красота. А сега е време за световно. Световно, в което нека да прегледаме кои са групите. Група А. Англия, Дания, Шотландия, Нова Зеландия. Група Б. Германия, Северна Ирландия, Катар, САЩ. Група С. Испания, Белгия, Ирландия, Гана. Група Д. Италия, Швеция, Марокко и Уелс. Група Е – Франция, Украина, Румъния, Мексико и група Ф, където сме ние – Португалия, Аржентина, Чехия и Исландия. Все още не сме получили репорта колко от нашите играчи ще играят на световното. А, говоряки за него, ето го списъка с играчите, които ще отидат на световното и списъка е огромен. За Испания ще наблюдаваме Дани Олмо и Нико Уилямс. За Англия – Рийс Джеймс, Леви Колвил и Фикайо Томори. За Франция, Мало Густо, Кристофър Енкунку и Уесли Фофана, заедно с Райан Шерки. Цели 4 национали на Франция имаме. Германия, Джамал Мусиала. Малко ми е любопитно как с чупен палец сте го взели, обаче вие си знаете. Кариерата приключи, така че, каквото искате го правете. Ромео Лавия за Белгия, Кристенсен за Дания, Мудрик за Украина, Диого за Португалия, Ампаду за Уелс и Енцо за Аржентина. Изтискаме палци някой сини граждан да направи дубъла световно и Шампионска лига. Кариерата с Челси приключи, остава един последен епизод да закрием и AFC 24 и той ще бъде с Португалия на световното. В него ще вкараме всички мачове от световното, т.е.
Дори да прескочим групата и да стигнем чак до финал, ще видите цели 6-7 мача на едно. Както видяхте в този епизод. Преди да приключим, напишете в коментарите кои голове са според вас най-красивите, които вкарахме в тази кариера, за да може в края на следващия епизод да ги вкарам и да има гласуване, за да изберем най-красивото попадение, отбелязано от син играч. Моите фаворити са доста лесни. Джамал Мусиала срещу Кристал Палас този сезон и Чезаре Касадей срещу Престън Нортенд миналия. Но някой от вас може да има нещо различно. Така че напишете в коментарите, ако може и от кой епизод е точно, за да ми улесните търсенето. Тук смятам да приключим. Благодаря ви, че гледахте. Надявам се епизода да ви е харесал. Аз бях Пепи. Чао, чао. И до другия път.